Към нас се обърна експерт, който ни разкри потресаващи факти за канализацията из цяла България. Стига с това, ей го и това мръдна сега. Значи, докато не се излюпи, мръднало не го броим. Скъпи приятели, отдавна следим зорко как се харчат парите по европейски проекти в ВК сектора. Показахме ви преди време как недобросъвестно строителство и влагане на некачествени материали в Кнежа водят до пропадания на пътя и по-лошо, съсипана канализация и почти неработеща пречистателна станция. Показахме ви също как заради недомислици на строителя и възложителя нова канализация в село Румянцево, община Луковит, се пълни при всеки дъжд и се разлива до къщите. Сега получихме папка с нов снимков материал на изградена вече ВК инфраструктура с европейски пари в 15 града. Снимките показват ужасяваща немарливост при строителството и влагане на неподходящи и некачествени типове материали. Вижте какво ни каза експерт от сектора. Качеството на изпълняваните обекти на практика е ужасно. Като започнем от влагането на материалите, се стигне до изпълнението. Изобщо не се правят реални проверки по време на влагането на материалите за самите материали. Това се получава първо безхаберието на възложителя, защото на практика той избира проектанта. И съответно после начина по който се избират материалите. Значи няма град, в който да не е компрометирана канализацията и това да е скрито. Казвате, масово в България ВК сектора е заложена в него една бомба, доколкото разбирам. Ами тя, тази бомба почна да гърми и вие го доказахте с вашите репортажи и за съжаление всеки един град има, но как да кажа, строителите и местните възложители така умело успяват да прикрият всичкото това, защото нали си представяте, ако трябва да извадат километри и тръби или да отстранят, каква бомба е това за България и за самите строители, и за възложителите. Предоставихте една папка с снимков материал от няколко града, нали така? Ами това са 10-15 града и това мога да ви кажа, че е една малка част от всичко. Това, което виждаме, масово наклоните са обърнати, не са спазени. Виждате как тръбите не са уплътнени и съответно те се сплескват, смачкват се тръбите, отварят се муфите и на практика канализацията не може да функционира. Защо това тогава го приемат за свършена работа? Нали си има и надзори някакви там? Ами има надзори, да, псевдонадзори. Надзорите на практика той не е независим, както казват, за съжаление. И казвате, това е масово? Няма град, в който, ако ни допуснат, от новите проекти да няма поне половината тръби, не по този начин, който са показани в момента, нали, да са смачкани, но да са смачкани, т.е. да не са в допустимите норми. Защото това значи, че след 2, 3, 5 до 10 години тази канализация ще е рухнала. И това е една бомба, която наистина предстои да се случи в повечето градове, които са изпълнени с такъв тип материали и по този начин построени канализации и водопроводи. Или дружеството, което ще експлоатира тези мрежи, пречиствателни станции, след да кажем 5-10 години, вместо да си намали разходите, напротив, то ще си ги увеличи, защото ще трябва за експлоатация и поддръжка да плаща много, много повече. И кой на практика ще ги плаща? Ние. Уникална канализация! Уникално усещане за усвояване на европейски средства! Господи, дъхне ми остана! Хоп! Хоп! Първо ще усещаме последиците от некачественото изграждане на канализационната мрежа и всичко това. За какво? За да се прибере некой лев отгоре от Европроект на Малинко. Так, Европроект, канализация. Прас. Съвсем скоро ще се срещнем, скъпи приятели, с министъра на регионалното развитие Николай Нанков, за да разберем какви мерки ще предприеме срещу недобросъвестните изпълнители.